И здравейте хора! 10 години по-късно се завръщам в YouTube с Gartic Phone. Алекс нарисува някакви такива, нали знаеш, глупости, защото ще ме баннат. Може ли? Окей. Добре, и след 10 години... Ще снимам и аз. Добре, най-накрая 10 години по-късно сме в... Да. Чай, ще те фъкъм. Коста, хора, днес ще играм с Филип на Гартика Фон Шнурди Бапър. Завръщането, което всеки очакваше от 10 000 години, ето го. Така. Не, аз ще правя стрим всъщност. Това ще бъде дълго видео. Готов съм. Готов съм. Готов. Сега си се пари. Чакай. Как мога да направя? Ето. Много добре рисувам. Така, хора, ние сме такива, които не могат да рисуват, така че... Да. Искам да направя главата триъгълна, си чуя. Как? Аз го направих като крава, бе. Ай, сега ще нарисуваш, ще успи. Почти си прав. Не. Аз мисля, че съм... Къде ми? Само да кажа, че това е най-грозното нещо, което си виждам. Готово, нарисувах най-грозното нещо, което си виждал. Ако има нещо по-хубаво това, ти си някакъв... Сафари, нека видим. Разбирам. Ако намериш нещо по-грозно това. Разбирам. Show speed, брат! Dumbass. После чакам пара. Чакай. Това е малко невъзможно. Ако направиш нещо хубаво на моето бате, трябва да имаш Гинес рекорд, бе, брат, ако не намериш нещо. Чакай. Това е малко трудно да направиш. Как ще го направиш? Не знам. Пич, свършва ти времето, нали знаеш? Айде, Да. времето. Лиляна, нали знаеш оная грозната говна? Ако направиш нещо хубаво, ти си Гинес рекорд, брат. Това е най-грозното същество на света, бе, брат. И бате, и говната са по-хуили, бе. Пичове, не мога да кажем каква е Лиляна. Гого. Естествено, че няма да направя. Аз направих най-добрата. Не дай да псуваш, верно, но е най-такива пишат. Как? Лес. Котка. Денси. Как ти направо, Лилиан? И носи чипс ръка на бъс. Три, две, Така.
Чакай. Чакай. Готов съм. Това моето е малко невъзможно и ако го направиш, ти си Монграл как вика? логата на Дискорд. Логото на Дискорд. Как? What? Няма как да го направя това. Така. Не знам как ще направиш ти логото на Дискорд. Съм се мютнал. Не знам как ще направиш ти логото на Дискорд. Yes. Ще се върнем, когато е готов. Готов? Получи ми се. Готов ли си? Почти. Готов съм. Как? Моля те да не е някаква глупост. Не е толкова зле. Не е толкова зле. Да, верно, получи ми се. Монграл как вика. Хора, ако не знаете какво е Монграл, кой е Монграл и Окей. Ако не знаете какво е Монграл и живеете под камък, това е един ютубър, който през 2019-2020, 2021 беше най-добрия. На Fortnite. Да, и викаше така. Чекай. Roblox Stickman. What the fuck? Ти гангстер. Добре, гангстер, разбирам. Гангстер, какво е някакъв човек с... И това. Гангстер. Просто ще напиша едно нещо. Това е най-лесното нещо на света. Просто правим така. Готов съм. Добре. Защото като се замислиш косата на ония пич. Гангстер. Сигма. Гангстер сте Сигма. Ако се чудите откъде сме намерили тази игра, тя е само в Дискорд, нали? Да. Чакай, какво да напиша? Ако си направил също си гангстър. Само ако направиш това грозно Сигма. Съжи за феновете на Роналдо. Готов съм. Чакай, не съм. Аз съм готов. Това, което съм го направил, все едно е цигара. Не мога да съм цигара, обаче все едно е цигара. Сега ще виж. Сега ще напиша Goat. Ето. Сега... Брат. Само ще кажа, че това все едно е цигара.
Ай! 200 IQ. Още някаква грешка. Не, това заливата няма да е добре. Брат! Какво правя? Аха, сетих. Ако напишеш същото, ти си. Ние сме баба, бяба. Скибли, той е Спайдермен. поред ме. И такова дръжка. Много добре. Най-доброто на света. Хайде бе, брат, че си го правиш от път или не. Най-грозното нещо на света. Спайдермен. Нека Спайдермен, дето пада от 10-ти етаж на това. Не е Спайдермен, който покатерва 10-ти етаж, че да се метне. Да, наистина. Готино е. Готино е. What the fuck? О, знам точното нещо. Хора, моля ви се, не се смейте колко грозно рисуваме. Не мога на по-добре. Нямаме скила. Нямаме го. Нямаме скила. И моето е най-грозното. Чекай. What the fuck? Ти мислиш, че все е готов някога? Моето е ужасно и грозно. Чекай. Не да пробваш. Да знаеш това, което държи е цигара. Добре. Сигма мейта. Сега ще го направя все едно пуши, нали? Да. Някаква клечка. По-голема клечка от тебе. Пепек! Това е копното на Пепа Пиг. Виж, аз след това спирам да снимам, чули? Окей. Аз правя стрим на това. Отдолу. Какво? Земята, Аз се опитам го направя хубаво, но аз съм Филип. Аз знам точното нещо. Чеки. Моето как се получава.
Да приемем, че тези неща са мускулите. Аха. Ай! Той е по-силен от мен, бе. Не. Това трябва да са 1 милиметър. Питове, това ще е от днешното видео. Ако искате още видеа на Гарла Фон, абонирайте се, лайкайте и до нови срещи!